аз съм Мартин. Аз съм Йоан. Както виждате, ние сме в моята стая. Сега ще рисуваме. Давай. Вижте сега Мартин. Искате ли? Искате ли? Сега. Ще откъсна още едно лище. Иван ще рисува с мен. Съгласни? Добре. Хайде. Сега откъсвам едно лище за мен. Рекламираме сокче. И сега сокче Йоси с банан и ягода. Те са най-добрите сокове. Да. Тези видео е спонсорирано на Йоси. Браво на Йоси. И те са най-яките сокове. Също така, нека почваме да рисуваме. Сега, Йоанне, съжалявам, че таба е малко мръсна, ама ще почистя. Няма нещо. Говорихме се насаме. Просто и да. Сега ще направя фона някакъв си по-светен, ама първо да почнем с най-важното. Основите. Сега, вадим графитния мемолив за училище. Специалния. И да. Сега ще го видите. Ей го. Не искаш ли да ползваш молева ми? Не. Гледай го. Не, виж колко хубаво. А сега, това са планини. Сега. За сега не се получава много хубаво. И сега ще искате ли да видите докъде съм стигнал? Ей. Аз съм стигнала и до тук. Аз пък смятам да ми е много красиво. И аз. Става ли добри, Марти? Много добре ти ста. Като имам въпрос за планине, аз всеки път правя такова. Аз като става въпрос за планине, правя нещо много красиво. Сега. Гледайте. И вече направих нещо. Аз съм почти готов, майче. Аз пък не съм. Защото таман стартирам. Защото моето на това лище какво да се направи? Нали? Да. Ако набия дисък тук. Няма нещо. Добре, че не са акрилни, нали? Да. Що се чакат да останат? Да. Сега. Йоане, почава ли ми са красиво? Много. Уа! Браво на тебе, че ще пишеш моята буква. Благодаря. Сега ще напиша България. Чули? И също така моята рисунка. Не искам да пиша България. Той ще го... Моята рисунка вече е готова. Сега ще направя доста телефони, да се почне много красиво. Вау, Йоане, много хубаво. И още един път. Сокче! Следиш се го. Вкусно е. Няма нещо. Ценаля. И на кащите. Няма нещо. Сега. Хубаво се получава, нали?
Това е на Мартин Попитът. Гривната Попит. Гривна. Добре. Кирката. Играчката От ми. Майнкрафт. Златната кирка. Диаманта ми. Или не, всъщност е желязно. И крипър лампичка. За всеки случай, ако някой крипър дойде, да му го покажем. И да не се влюбва в нас. Да. Също така да го магиосаме, да ни е слуга. Може ли да такувате? Сигурно нищо не сте чули. Нали? Да. Нищо не сте чули, нали? И почти ми е готово. Още малко ставай. Ето го моето. А това е моето. Кажете на кой се получи по-хубаво. И на И двамата. сега, чао! Чао, бе. Чао, чао. Абонирайте се!